Здравейте, боксери, аз съм Марто 98, всички дни в света, като ме гледат. Следващата мисия на GTA San Andreas с Bulgarian Edition уж и с Bulgarian Edition, ама нещо не. О май гъднес, как поднес колата. Вече се дрънкат тука. Сега на ултимейти с преварване. Така. Ще гоним някакви шматки. Нещо много ми се платия. О, гъднес, полицията ударих. Айде, видите, бе. О, гъднес. Видите го това. Идом, ще ме чакате. Go back to Sweet House. Опа, къде се мина? Тука. Малко поизчупихме количката, но... Така. И като си говорят, и аз няма какво да правя. Много лесни са тези мисийки и сега ще направя още един епизод. Така, drive smoke to his house. Къде има къща на това? Да. Така. Сега да паркираме. Мисим пасет $200 и респект. Тоест, горе-долу ще рече уважение от тяхна страна. Отивам да сейфвам и спирам епизода. О май гъднес, как изкочи тази пред мен. Днес с тази кола мисля да не ходя. Ще паркирам си човек трябва в гаража. Така. Някакъв тъпанар не вземи пак по телефона. Аре бе. О май гъднес, да, отключени на това. И френскът, как се казваше бе? О май гъднес. Може да сети точно. Фитнес салон бе, как не мога да го кажем. Така отивам сейфваме. Бай хора.